Събиране и употреба на данни на пациента в полза на обществото. Знаете ли, че България е единствената държава в Европейския съюз, в която няма база данни с информация за пациентите с редки болести, брой, здравен статус, тип проведено лечение? Споделянето на здравни данни е от жизнено важно значение за напредъка в изследванията на редките болести, предвид разпръснатите знания, опит и популации пациенти. То е възпрепятствано от различни национални правила и липсата или неефективността на електронните здравни досиета. Призоваваме българските власти да се подпомогне хармонизирането, оптимизирането и оперативната съвместимост на електронните здравни досиета на пациентите, за да се гарантира безопасно и навременно споделяне на здравни данни между страните в Европейския съюз и да се улесни трансграничното здравно обслужване. Българските експертни центрове за редки болести да получат подкрепа за развитие на регистри с данните на пациентите, включително на тези с редките видове рак в съответствие с националните и европейски изисквания към тях. Ние, гражданските организации на хората с редки болести, излагаме исканията си в манифест, в който настояваме за спазване на европейските ценности за равенство и солидарност и на основното право в Европейски съюз за закрила на здравето и призоваваме политиците и институциите за неотложно действие за редките. С пълния текст на манифеста може да се запознаете на страницата на инициативата.